Здравей, здравей, сине. Колко беше часа? Ох, не знам. Ела, Камене, тук ела. Точно 11. В 11 часа. И се напика веднага. Пикло. Плачка, хайде да обърнем към Тати. Уау! Да. А ти се обаждаш ли? Уау. Чакай, виж, такова с колата бе, приятели. Чакай. Мерси. Лучше не ми се дига телефона. Плаче. Ще има да плачеш. Боже, и в тези проча на това. Как много да не стига с телефона? Обърни се към мен да ме видиш. Ще не му показвам. Да, сине, точно така. Реви, моите момченци, реви. Ля. Много ти кажеш, бе, ти искам да кажеш. Цялата ме опика. Ей, момченце. Виждам, кажи с пълна сила. И брадата трепери. Мъже праща, говоря си по интернет и той каза, сега ще ти изпратя една еротична снимка, от която жената е възмутена и вика, мама, може ли такова нещо? Може да ти да се ожена. И той праща на такава девичка снимка, да спиша дома вече. Еротична снимка. И големи уши има. Няма такива работи, но ушите му са нормални. Дупенце си има. Да, проверявам аз, защото всички дупки възможите. Вече ти целия влезе в този памперс. Какво казваш? Целия влезе в памперс. Имам всички 5 пръстива на краката, 5 на ръцете, имам хубаво нипце, имам хубави уши, всичкото ми е наред, кажи. Всичката му е нормална, хубава, да. Слагаме му номерче. И мисля, че вече няма да се го сбъркам. Как ще кой номер си? Ти видя на къде да кой номер? 9. Ти стоиш, какво ще играеш? Какво ще играеш? Ти ще подмечеш. Чакай. Той толкова много ти плати. 34. Опани крачета, моето момче. Хоп. 50. 50 сантиметра е дълъг. Много красота. Чакайте на маленька бръчка. 3 килограма, 150 грама се закова. Браво на момчето ми. Трябва да се по-малко пилите. 3 килограма и 150 грама. И аз тази сега така да видим. Ето ми го момчето. Здравей, сине. Виж какъв съм хубав, кажи, виждаш ли? Отвори очите, отвори татите, виж какви снимки тук ти правят. На минути. Те ли моето момче?
Айде отвори ученците да погледнеш Кажи насам. здравей, кой номер съм, кажи, виж, кой номер съм? Номер 9. Айде. Големи крака, с големи пръсти. На кой да погледни? Ето я бабата тъща. И баба акушерка. И баба акушерка Гречи. Не баба, не баба.